Здравейте и във видеото ни за работа с ръкохватки и с стелки. Сега ще ви обясня каква е разликата и как да използвате едното или другото. Когато използвате ръкохватките, са ви заети ръцете. Трябва да държите дръжките в ръцете си. Хубаво е да не стискате прекалено много, но да не са и хлабави, така че да ви изпаднат от ръцете. Трябва да има достатъчно контакт между кожата и ръкохватката, за да може все пак импулсите, които идват от запера, да влизат в тялото ви. Затова се държат ръкохватките в ръцете, така че да има достатъчно контакт, не силно стискане, за да не се напрягат китките или нагоре мускулите, но и да не изпаднат от ръцете ви. Ръкохватката с червената тапичка се държи в лявата ръка, тази с черната тапичка се държи в дясната ръка. Те и отдолу имат също червено и черно, зависи кой модел ръкохватки имате, но червеното е в лявата ръка, черното е в дясната ръка. Същото важи и за стелките. Те имат един червен и един черен жак. Червеното се слага на левия крак, черното се слага на десния крак. Хубавото при стелките е, че ръцете ви са свободни. И ако, примерно, като мен работите по цял ден на компютъра, то слагате стелките под бюрото и можете спокойно да си прилагате терапии целодневно, като обаче не забравяйте да пиете и по някоя друга чаша сребърна вода, за да може да подпомагате това, което запера убива във вашия организъм, да го изхвърляте. Затова стелките, примерно, ги слагате на земята и стъпвате върху тях с бос крак. Ето така, по този начин стъпвате отгоре, виждате червеното е на левия ми крак, черното е на десния. По този начин можете, докато гледате телевизия, да ги използвате, или докато четете книга, или докато правите нещо с ръцете си, няма значение какво, нали? Не е нужно да работите на компютър. Просто във всеки един момент, в който имате желание ръцете ви да бъдат свободни за нещо, да сте седнали и да използвате стелките. И сега, видяхте, там съм включила червения и черния кабел. В запера по същия начин има червено и черно. Включвате си черното в черното, червеното в червеното. По този начин отива в момента в стелките би отишъл сигнала от запера, когато пусна някоя програма. Ако искам да използвам ръкохватките, взимам си кабела от стелките и си слагам в ръкохватките. Червено в червено и черно в черно. Пускам си програмата, взимам си ръкохватките и започвам да си гледам филмче, примерно. Много е удобно, докато се гледа филмче. Има всякакви хора, такива, на които, примерно, би им било студено с боси крака. Затова предпочитат ръкохватките. Има други като мен, които предпочитат да се каляват и затова стъпват с бос крак върху стелките. Студено ми е за известно време, след което организма свиква. За тези от вас, които им е по-студено, но въпреки това предпочитат да използват стелките, можете отгоре да завивате крачетата с едно одеялце и така то ще ви топли и постепенно и самите стелки ще се стоплят. За всякакви останали видове начини, по които ще можете да използвате запера, тепърва предстои да качим видеа, защото все още са в разработка, но да знаете, че има интересни неща, които ви очакват. И така, ако имате въпроси за стелките или за ръкохватките, звъннете или изгледайте това видео отново. Благодаря ви, че бяхме заедно и до следващото видео.